Тя е проблем, влюбиш ли се в нея, няма кой да ти помогне. Няма да се трогне, думите лъжи са за твоята уста. Тя голяма е лъжица, знам, там има някой, който да й отива. Да отваря вратата пред нея и да я размива. Да не спира да я снима, защото тя е най-красива. И дори да боли, приеми го, че не си ти. И какво да направя, че съм родена такава, сърцето ми не дава повече за теб. Здравейте, приятели! Както сте разбрали от заглавието, ние сме на гости Габриел Димитрова. Здравейте! Днес имам клип, в който ще ви представим 8 факта за нас. Ако ви е интересно, продължайте да гледате, избавите се, абонирайте за нейния и за нейния канал. Също искам да предупредя, че в следващия клип ще караме ролери и ще покажем трикове, тъй като в любимите на цветове розово или лаво. И да. Първият факт е, че аз съм на 12 години от град Бургас. Не обичам мъжете. Обичам животните, предимно котените, кученца, зайчета и други. Обичам семейството, приятелите си. Обичам да правя клипове. Обичам екзотичните екскурзии, морето, но мразя планините. Обичам природата и обичам селото. Аз съм от град Варна и съм на 10 години. Отделно съм на 8 ноември 2006 година. Обичам кученца, но малко котки. Обичам моите най-добри приятели. Не мога да живея без това, че тук телефон. Обичам някои цветя, рози, драгони и различни. Обичам да цветя? Обичам също и да излизам на възприятел. Мразя домашните и да ходя на училище. Обичам да бъда на военна басейн, но не на планина. Ако ви е харесал клипчето, дайте тъпс долу нагоре, абонирайте се за канала ми и пишете долу в коментарите дали ви е харесал клипчето и долу в описанието ще има линк как се пише тя в YouTube. Може да има в социалните мрежи като Musical.ly и Instagram. Чао!